Здравейте, аз съм Гош, това е Георги, моят талисман. Виждали сте го във всички клипове, пък и не само. Той е навсякъде, той е една много важна единица от The Center. Той е тук с мен сега да ми помогне и да бъде свидетел на избирането на човека, който ще спечели безплатен лагер. Тук в дясната ми ръка са всички хора, които са дали пари, искайки да помогнат на отбора Rap Crew от The Center, за да може той да отиде в Лос Анджелес, не в Лас Вегас, което е близо също до Лос Анджелес, то пък не. И така, ето тук една немалка бройка хора, за което аз от името на Rap Crew и от мое лично име искам да ви благодаря за това, че наистина сте се отзовали и със сигурност това е помогнало те да бъдат там. Те бяха там, те вече се върнаха, слава Богу, живи и здрави. И така те първа ще слушаме от тях какво се е случило, както се е случило и така най-вече ще ликуваме, ще се гордеем с това, че те успяха да стигнат до там и да направят това, за което са отишли. Ами, аз сега, ето в тази шапка, ще казвам, може би само първите имена, за да не става много дълго цялото нещо и ще ги пускам тук. И така, и в един момент един от вас ще излезе от тази шапка и ще тръгне за Пампорово. Зори, Симона, Дарио, Елена, Стела, Сабина, Ябо, Теодора, Кристияна, Силвия, Калоян, Емел, Ина, Поле, Дина, Виктория, Надежда, Елена, Ивето, Илко, Таня, Цвети, Ани, Боби, Иван, Рали и Георги. Ще ги разбъркаме. Ето така. Жалко, че нямам миксер. С миксер бих ги разбил така едно хубавичко. И може, ако ги разбия толкова хубаво, че от две имена да направя едно трето, тогава ще се чуем какво да правим и някак си ще трябва двама-трима човека, които са се събрали в едно общо име. Ще трябва всичките някак да ги закараме. Сега Георги ще е късметлията. Не, по-скоро той ще избере късметлията. Затваряш се очите, аз ще държа. Затваряш се очите, бъркаш вътре. Тук да става. Едно листче трябва да вземеш. Трябва да си сигурен, че е едно листчето. Трудна работа. Георги много избирателно подхожда, но самозатворени очите, аз не знам дали го виждате, но самозатворени очите. Какво направите ги, четеш с ръце? Той явно може да чете с ръце, така избира някой познат, който хубави ще изтегли от себе си, защото той също е тук в тази шапка, освен че е до мен. Гледаме, да не се изтри някоя буква, да не можем да прочетем името си направо, ги протри тези имена. Добре, ще трябва вече да изтеглиш. Струва ми се, че стана твърде дълго. Вземе го едното. Не може да повярвате. Ето.
Това няма никаква лъжа и никаква измама. Хора, казваме, този човек няма по-голям късметлия от него. Тук пише Георги, Рио. Това е Георги, който танцува и в Рио. Така аз не знам какво друго да кажа, хора. Това е... Той беше един от всички и неговото листче не се различаваше от останалите. Няма някакви водни знаци, няма някакви изнатини, очите му бяха затворени. Не знам, той първоначално, когато му казах, че той ще изтегли, той каза, какво става, ако изтегля себе си. И аз му казах, ако изтеглиш себе си, отиваш безплатно на лагер. И той изтегли себе си, което не знам точно как се нарича, освен късмет. И така, аз му подарявам това и му подарявам лагера. Късметлия. Още веднъж благодаря на всички останали. И така, това е при лотарията, при всичките игри, в които печели само един. Той е той, който печели нещо материално или награда, която обещава. Но според мен всички тези хора, които са дали своя принос, те са спечелили са през нашия отбор, който представи не само Десентър, т.е. не само себе си, не само Десентър, а представи и цяла България. Той беше единственият отбор, който беше там, който стигна до там и който съм сигурен, че представи по най-достойния начин. Благодаря още веднъж на всички имена и хора, стоящи зад тях, за това, което направихте за